Това тук много звучи като Джени или Лиса. Тук пак съм. Baby, I'm a monster. Baby, Y-M-O-N. Tell a friend, tell a friend. Baby, Y-M-O-N. Tell a friend, tell a friend, tell a friend. Let's go! Сега аз пускам. Сега. Нали знаеш, че не си ти? Сети са. Дрип, защо записала дрип на български? Един път ме мразиш да го пиша, казах на микрофона, той ми взеш на български. Чай. Искаш ли да чакай с пълно малко съм да ти покажа на Жени, може да изключам. Ясно. Моята песен. Хората не съм побърка. Маля, там има един много як. Не, Ники. Exo. Kiss me, don't say no. Exo. Това е Ники. Или не е Ники? Не знам. Не ги познавам по гласовете. Какво да направиш? Това не кажа, че аз взем 6 пакета ли ма? Двете ядем 6 пакета, ма.